се върна на основния проблем, поради който считам, че се опитват да ни замажат очите и вашите и на цялото общество най-вече. До нас достигна едно писмо официално от директора на дирекция Финанси Кирил Симеонов, което съм ви предоставил тук на всички. Ако нямате, ще дадем допълнителни копия. Да, до всички директори на дирекции и заместник-кметове в общината. В това писмо се казва, че има изключително много непланирани разходи в бюджета на общината за 2024 година, вследствие на решение на Общински съвет и, забележете, заповеди на кмета на общината. Така, като са дадени примери, един от които е провеждане на изборите. Оттам нататък същия Кирил Симеонов информира директорите и заместник-кметовете, че някои параграфи, цитирам, от приходната част на бюджета към момента не се изпълняват. И по-нататък, най-сериозното, което казва е, поради очертаващ се недостиг от финансови средства. Очертаващ се недостиг на финансови средства. При изпълнение на бюджета до края на 2024 година следва да се правят плащания единствено и само, прочетете си, плащания по обслужване на общински дълг, заплати, осигуровки, обезщетения, помощи, стипендии и медикаменти, храна, отопление, осветление и издръжка на социални, здравни и образователни заведения. Това на практика означава, че всички други разходи в общината са стопирани, считано от понеделник тази седмица, с това писмо на финансовия директор до всички директори на дирекции и заместник кметове. Това писмо не е стигнало до знанието на нас като общински съветници, нито до председателя, нито до нас. А ние сме органа, който контролира изпълнението на бюджета на общината. Никой от нас не е информиран за създалата се ситуация, и аз го казвам с огромна тревожност, дали общината не е пред финансов колапс в момента. Кое налага спиране на абсолютно всички други разходи? Виждате го, писмото е официално. Нали? Това как може да се... И считам, че това е причината в момента на всички нас да ни замазват очите и на цялото общество с несъществуващи проблеми в общинските търговски дружества. Тук кмета и целият му екип дължат отговор на варненци какво се случва с парите от общинския бюджет, колеги. Нали? Изключително притеснителен е факта. Нали? Тези непланирани разходи, които са източили. Никой не знае. Те не се посочват конкретно. Това го виждате, текст, аз съм ви го дал. Да, като изключим горята, нали, от ноември, смисъл, кое друго е? Никой не може да каже. Затова ще поискаме, нека само да се доизкажа, затова ще поискаме на следващата сесия изслушване на кмета, който да дължи обяснение както на целия общински съвет, така и пред обществото, какво се случва с бюджета на общината. Тук не коментирам загубените средства по държавния бюджет, 80 милиона. Нали? Не коментирам, че никакви европейски програми не се работят в момента, а стигнахме до там да разходваме средства само за спешни нужди, едва ли не, заплати, отопление, общински дълг. Няма култура, няма спорт, точно така. И питам пред вас, публично кмета, общината, пред финансов колапс ли се намира?